Първо да ви поздравя с категоричната победа на парламентарните избори. Честно, прозрачно, неоспорвани от никой, за което благодаря и на тези, които ги организираха, и на всички вас. За първи път правихме избори от пандемия и мисля, че не по-лошо да справихме от нашите приятели в Холандия, в Хърватия, където също бяха проведени такива избори. Единствената държава с машинно гласуване в Европа, най-голямата прозрачност, която искаха, 45-6 милиона, не е ефтина, но положиха огромни усилия и полицаите свършиха много работа по охраната, разкарване, огромен товар е това чисто като тонаж да се разнесат и да се приберат и съхранят в момента надлежно. Но и това направихме. Резултатите са категорични. Българският народ е мъдър. Той не даде превес нито на нас да управляваме самостоятелно, нито на тези, които организираха протест. Макар че от самохвалството на тези хора, още аз не мога да се ориентирам. Кой точно ги организира? Много бащи имаше този протест. Там Бошков, там други, там трети. Всички се хвалят, че организирали протест. Това си беше един опит за преврат. Да се избегнат редовни избори, да се върви със служебно правителство, диктатура. Защото едно служебно правителство има само една задача. Да проведе избори в една парламентарна република. Нищо повече. Ще имате възможност да се запознаете с тези хора лично там. Аз винаги съм бил за мир, разбирателство и не случайно там пише отгоре Съединението прави сила. И аз не можах да разбера тези радетели на правовата държава и законовия ред. Какви предложения? Буквално да заобикалят закони. Да се превръщат в съд и присъда едно време. А те цяло лято ми обясняват как няма право държава. Откъдето? Вчера дори се бяха засилили да не допускат победителя на изборите, на честните, оценени от международните наблюдатели, като абсолютно редовни избори на първите столове на парламента. Не, че те не спят там непрекъснато и ще им гледат физиономите, но ние трябва да се отнасяме с уважение за разлика от тях към всички избиратели, които са застанали, включително и за тях. Но те са много, много по-малки. И си съжалявам, че колегите от ВМРО и Патриотичния фронт направиха това, което преди това реформаторския блок. Явиха се по-отделно и загубиха. Сега, ако има предсрочни избори, ще се въдзаем. И някои от тези, които сега много говорят, може и да не са в парламента следващия. Защото ще се променят резултатите. Те имат едната партия 37, другата 2,5. Така да. Ако бяха заедно, някои щяха да са седми. Но и това не е най-важно. Предлагам Цвета Караянчева, която е в един много тежък район, Кърджали, най-силната анти-ДПС партия. Се справи отлично, тя се справи отлично като председател на предишния парламент и затова утре ще предложим нея за председател на парламент. Почти съм убеден, че ще няма да изберат, затова след това ще предложим и за зам-председател на парламент. Това съм говорил с членовете на изпълнителната комисия, с голямата част от вас, така че ви свежим вече
решенията, които гласувахме и преди малко. Председател на парламентарната група Десия Танасова, заместник Румен Христов, Сашо Ненков, Тома Биков и Жени Алексиева, секретар на групата. За да няма спекулации, искам да ви информирам за още едно мое решение. Той вече лично мое. Защото мисля, че тази сфера, не само в партията, но и извън нея, имам най-много, не само опит, но и успехи. Не случайно в лидерските двубои Корнелия Нинова, Христо Иванов, всички ги знам, които бяха по София и в Пловдив, аз ги победих. Откакто съм човек, аз се явявам мажоритарно на избор. И ГЕРБ също е мажоритарна партия. Те затова искат да изчегъртат, да махнат, защото ние дойдохме от целите обществото ни поиска. От това, което направих като главен секретар и кмет. За мое най-голямо щастие и голям успех, ние имаме страхотен капитал в лицето на тази партия, която показва на тези избори, че е истинска партия. И че не се влияе нито от първия, нито от втория, нито от третия, нито от ентия. Имаме яки структури, кадърни кметове, дори тези, които критикувам. Аз имам право да ги критикувам. Защото знам как партията се би за тях по време на местните избори. Затова мога да ги критикувам. Но другите по-внимателно са с критиките, за да не им създаде дискомфорт. Защото те направиха много за градовете. И аз ги разбирам, бил съм кмет. Самия аз търпя голяма критика от вас, че по време на управление, когато съм премиер, аз не се занимавам с партия. На 1% не се занимавам. Защото две дини под една мишница не се носи. Много е трудно. И затова взех това решение да се оттегля двете места в парламента, които ме избраха, а трябваше да се върна да ги победа лидерите на другите партии, трябваше, за да им завръча кмеджета, шкафове, лъжи, манипулации, компромати в задния двор или там, където има мястото. Ще ли да правят комисия? Народа направи комисия. Тя се казва парламентарни редовни избори и посади ГЕРБ и мене на първо място. Това е комисията. Това е избора на народа. Тези нови лица, колега Дилов, в политиката са от 30 години, водейки политически предавания и бивайки реално една политическа партия. СЕМ и всички ние включително, понеже като управляващи да не кажат свободата на словото, всяка вечер прайм тайма на най-гледаната телевизия BTV се водеха политически предавания. И се подготви цяло едно поколение за тези 15 години. Всяка вечер с концерти, с скетчове, срещу системните партии. Ние пак, българския народ показва голяма мъдрост. Голяма мъдрост. В Италия не я показва. В Гърция не я показва. Да помните Сириза как биде. Пепе е било в Италия, в Украина, в Словения. Няма спор. Слави Трифонов е безспорно най-успелият човек в шоу-бизнеса или в като певец, артист. Предаване бизнес, направил бизнеса си с тези неща, печелиш. До сега той дойде на друга сцена. И на тази сцена трябва отговорност. Трябва да смели бързи решения. И не ги очакваме. И затова ние трябва да предложим и кабинет.
Аз съм готов с кабинета. Но днес ще ви съобща кой ще ни бъде премиер. Не че аз съм уморен, остарял или неуспешен. За пети пореден път във всяка една демокрация хората избират лидера за премиер. Защото той носи политическата отговорност. И когато аз направя това предложение и вие ме подкрепите, това значи, че носим отговорност за нашия избор. Ние не сме Христо Иванов да излиза да казва, свалям доверието от метицата на Красно село. Какво като го сваляш? Тя си е там и прави своите далавери. Тя е там, какво като сваляш отговорност? С пълномощно не се управлява. А с отговорност, лична, на лидера, то за това иначе е много лесно. Само, че кабинета ще го кажем, когато получим мандат. Но понеже този мандат трябва да отиде да го получи някой и да внесе съответните документи, аз не си го ни знаете. Ще чакам, ще гледам, ще помагам и ако трябва ще се намеся. Но толкова вече грозно постъпваха през тези месеци, тези хора. Толкова грозно, толкова лично, долно, жълто, гадно. И към семейството, и към дома ми. Колкото и да казвам, че съм остарял, не ги съветвам да ме предизвикат и да живи. Любе. Затова се оттеглих от парламента. Дани Митов ще бъде моят кандидат за премиер, защото искам много ясно да се види разлика за евроатлантическата ни ориентация. Бил ми е министър на външните работи, минала ви през търгата на незаслужените обвинения. Веднага ще кажете, а Томислав Дончев. Толкова много има министри, да, има, но и Дончев като говори. Всичките ми карти са на масата. Каза, не искам и мене да ме намразят, защото това е в момента е модерно да мразиш. Не да съзидаваш, не да стриш. И те оплашиха хората. Бе. Те видите, ще ви видят още повече, защото ще тръгнат сега на реваншизъм. А тези нови лица, вече за ви те казвам, и другите, Дани, Митко Абаджия, Мария Капон, Бабикян, пък особено с Мария, и аз до вчера си мислех, че дай сме си близки приятели. До вчера. Като чух от Саша Ненков какво е говорил, аз можах да повярвам. Всяка вечер идват вечера. Празнуваха с мене победите. В пиано бар ходихме. По чужбина ходихме. С сиви кардинали ме запознаваха. Не с... Не забъркат някоя дете. Не случайно всеки президент Антонио Лопес, Манфред Вебер, нашите приятели от НПО говорим. С сивите кардинали там. Сякаш аз ще правя някаква сива работа. И затова я тогава не съм се срещал. С сивите кардинали. Но, това е друга тема. Ми Майя, тя е преди мен в политика. Новите лица. Кои бяха другите лица нови? Татьяна Дончева. Татьяна Дончева беше когато бях млад кандидат за кмет на София. Заедно с мен. И много преди мен в парламента. Новото лице. И с така ми от омраза. Що ги побеждаваме? И какво да направя? Значи ето сега се дръпне от премиер и от депутат. Дали сутри като стана, че забравят Бойко Борисов? Те е добър ден Бойко Борисов. На обяд, приятел да бъде Бойко Борисов. Вече, обсебени хора. Ето си, давам ви нова цел. Дави Витов. Дави нова парламентарна група.
Да видим. Ето го, Влади го радвам, ще седи в централата с мен. Сега няма какво повече. Показвайте какво можете. Ще ли да питат за плана за възстановяване? Седнете и си напишете. Ние имаме един готов депозиране. Или го приемайте, какво е. Комисар Дончев е депутат. Ще ви го покажа. Ако не седнете, го напишете. Цяло лято, що не написахте, като бяхте сигурни, че се управлява? Що си написахте плановете? Що не написахте програмите си? Хубава работа. Искам да сте много отговорни. Има ли добри предложения? Особено тези, които ние сме ги въвели. И 50 лева за пенсионери, и мерките 64. Ако ги предложат, предложете ли вие? Използвайте утре, служете първите предложения за закони. И това, което искам да ви помоля, защото всичките ми се струва, че много лъжеха за мажоритарните избори, че били за тях. Внесете, ние в нашия проект за Конституция го внесе. Още утре да позирайте нов избирателен закон по мажоритарната система. Мажоритарни. Да видим колко са били честни. Ние с партията Има такъв народ, можем да го приемем. Да имаме мажоритарни избори и тогава вече мажоритарно избрания парламент може, ако ще, всеки ден да сменя прокурор, премиер, каквото иска да вземат като решение. Това ще е гласът народен, гласът Божи. Така че нашия първи закон този. И съответно Деница, социалните ни мерки да продължат. Обещах на Кирил Ананиев и на другите сикари, виждам, че ме гледат с огромно желание и искат да отидат да гледат матч. ЦСКА Лудогорец, обещах им да бъда кратък, а стана като Вежди Рашидов. Той като ми каже, ще бъда кратък, значи се готвя за 40-45 минути кратка реч. Вежди, много се радвам, че пак си тука, че си с нас. Успяхте да се справите да сте първа политическа сила и в град Пловдив, и в Пловдивска област, където винаги са били червени. Сега и там ги победите. Между другото, в Бургас, Христо Иванов, на кое място е? Знаем ли? Да, България. В Бургас. Моля? Кажи, на четвърто място. Е, сега има възможност да отиде и да бутне Росенец. Сега вече може като управляващи, нали са били, нали са заедно. Въпреки, че четвърти бургазлии го наредиха, като цяло лято, като беше там плаш, море, аз имах възможност да отида, но може да отидем и ние това лято. Но сега има прекрасна възможност да събора всичко. Да видим дали ще го направят. Да видим дали пак ще стъпат на Росенец. И като стъпат сега, дали ще приемат закон, приемат който да приключат. Така че тези нови лица са добре забравени старите. Имаше един приятел, казваше, няма нищо по-добро от добре забравеното старо. Мога да го цитирам, Стоян Велчев, бивш замдиректор на Софийска. Така ме вървеха много. Ние бехме забутали младе, но той красавец, синелк. И така. Така че нещо да ме питате по решението. Днес говорих с Ръпечанов, защото аз съм доволен и мисля, че с него направихме заедно в Министерството на отбраната и българската армия това, което десетилетия не е правил. И за доходи, и за превъоръжаване. И включително обсъдихме днеска и с Катя Захарева, може би утре, имате готовност да направим извънредно заседание, или утре, или други ден.
Моля? Другата седмица е окей. И ще изтегнем контингентен в Афганистан. Освен, че се изкарчат много пари и представлява риск, така че и това ще направим в следващите дни. Моля? Името на парламентарната група, аз нямам претенции, ГЕРБ, СДС. Бъда безкрайно благодарен. Щом си безкрайно благодарен, групата да има име, гласувайте. Макар че повече очаквахме от СДС, но повече от ГЕРБ очаквахме, да е ГЕРБ, СДС, парламентарна група. Ще има и министър в кабинета от СДС, така че малки големи. Ние всичките на времето се радвахме, че тази партия побеждаваше БСП. Между другото, държа да поздравя Слави Трифонов. Мислех си, че освен нас друг няма кой да бие БСП, но сега и Слави Трифонов ги бие. Браво, желавам му здраве, както и на днеска ми докладваха за Деси Радова, дай Боже, всичко да е наред, то здраве и тя и той. Защото най-важното, най-ценното е здраве. Така че на тях им желая здраве, по-много, по-бързо. И между другото, само правя на... Когато помолих да спрат да се занимават с сина на президента, видяхте, че спряха всички. Но не спряха да ходят на моите къщи. Не спряха да тормозят моите деца. Само искам да разберете кой колко добър човек. Така че от мен е толкова за тази вечер и действам. Желавам ви успех. Не се поддавайте на провокации. Ще ви нервират, ще ви замерят, ще ви опитат, особено младените. Ако нападна жена, се намесете като полицай. Но не искам да бъдете като тя. Но скоро народа ще разбере какво си е пожелал в тази му част. И затова ще бъда до вас, с вас и ще носа отговорност за вас. Киро, тръгваме. Успокой се, тръгваме.